Казаха, че и нашия патриарх ще да бъде там. Аз от 20 години се опитвам да обясня как ми звучи Босфор. Америка вече прави необходимото. Твоето време дойде, Франк. Какво тревожи братството по света? Това ли е най-важната тайна на масоните? Да не е някакъв арабски символ. Мен Господ ме е посочил с пръст. Действайте. В началото на третото хилядолетие напрежението на Земята достигна връхна точка. В битката за енергия, вода и въздух, човек за човека престана да бъде човек. Следата, оставена от Спасителя на Земята, разделила хората на две непримирими общности. Едната решила да използва Христовото учение, за да наложи тотален контрол върху света. Другата част от хората, по-малката, се опитала да разкодира смисъла на изреченото от Божия Син на земята. Творецът разбрал, че и този път опитът за установяване на хармония между хората се провалил. Затова решил да разкрие само на малцина силата на знака. България, землището на Земен. Името ми е Жофруа. Бях рицар на кръста. Повярвах на папата и тръгнах на изток, за да удавя Йерусалим в кръв. Но съдбата ме отведе първо до пергамента, а пергаментът ми посочи къде е знакът. Тогава разбрах, че Бог се крие в безкрайността, не е вседържател и понася злото. Когато докоснах знака, проумях защо свещената реликва трябва да се покаже на този, който си е присвоил правото да говори от името на Бог. Когато го направих, той ми нареди да избия всички. Господ сам щял да познае своите. Тогава аз се отвратих от наместниците му на земята и се върнах при Дея, богомилката, около чиято снага беше увита истината за Бог. И всичко започна като прераждане. Знакът ме поведе през вековете, а аз трябваше да го пазя. И така стигнах до третото хилядолетие, когато човек за човека престана да бъде човек и хората започнаха отново да търсят спасение. Името ми е Жофруа. И вече съм тук. Знакът на българина. Кървавият кот. Божието величие е в това да укрие нещо. Вашингтон. Музеят на Джордж Вашингтон. Аз съм при Джордж.
Ватикана. Кабинетът на папата. Не е известен точният брой на жертвите, но по непотвърдени данни те са над 20. Патриархът на Българската православна църква е в кома. Тази нощ ще бъде транспортиран до София. Това е първият откровен удар на терористите срещу църквата, Ваше Светейшество. Тази църква не е наша, монсеньор. Тя е на българите. А те винаги са били безбожници. Сега справедливия Божи гняв ги застигна. София. Сараите на философа. Златото няма нужда от философски камък. А метта има. Усъвършенствай се. Онова, което е живо, накарай го да умре. Това е тялото ти. Онова, което е мъртво, заживи го. Това е сърцето ти. Онова, което присъства, унищожи го. Това е светът тук долу на земята. Онова, което не присъства, доведи го. Това е светът на бъдещия живот. Онова, което съществува, унищожи го. Това е страстта. Онова, което не съществува, създай го. Това е намерението. Москва. Резиденция на президента. Свържете ме. София. Обедната почивка на премиера. Какво прави? Слушам, господин президент. Здравейте, господин премиер. Приемете моите съчувствия за случилото се край Босфора. Мога да ви уверя, че Още днес Русия ще изрази своята позиция за атентата срещу Българската църква в Истанбул. Благодаря, господин президент. България ще разчита на категорично осъждане на терористичния акт. Явно нашата страна вече е станала мишена на ислямския фундаментализъм. господин премиер, вашите американски приятели... До сега не са ли ви предупредили в какво забърквате страната си? Не ви разбирам, господин президент. България винаги е била... Въпросите за Близкия изток и ислямския Фундаментализъм са сложна проблематика, господин премиер. Всяко непремерено изказване може да взриви света. Нашата страна винаги е била лоялен партньор, господин президент. Това ще го уточняваме на предстоящата много скоро среща между нас двамата. Кажете ми сега,
какво е състоянието на Негово Светейшество Патриарха? Можем ли да помогнем с нещо конкретно? Днес го транспортираме за София. Изпратил съм правителствения самолет. За съжаление, лекарите не дават големи надежди. Както казват, всичко е в ръцете на Господ. Православна Русия ще се моли за Негово Светейшество. Благодаря за разговора, господин премиер. Дай топката. Дай топката. Що ловиш с ръцете, бе? Дуспа! Дай топката. Три на 2, край! Вие плащате кебабчета. Петък 5, събота 8, неделя 3. Не храни ли кучето? Да. Предайте на Ежов, Фьодор Сергеевич Ежов, да си размърда дебелия задник и да използва максимално ситуацията в България. Господ едва ли ще ни даде по-удобен случай да възстановим влиянието на Русия на Балканите? Някъде в Средиземно море. В извънредното ни студио е Негово Високопреосвещенство Заменския митрополит Макарий, който е разтревожен от кървавия атентат в православния храм Свети Стефан в Истанбул. Ваше Високопреосвещенство, какво се случи край Босфора? Възлюблени брати и сестри, тежка участ сполетя Светата православна църква. Силите на мрака изпълзяха из преизподнята. Православието е в опасност. Убийството в Земенския манастир, кървавия атентат в българската светиня в Истанбул доказаха правотата ми. Християнството се нуждае от нов кръстоносен поход срещу враговете на православната църква. Ваше Високопреосвещенство, не мислите ли, че този атентат е с цел да се дискредитира българската православна църква? Църквата не е създадена да се харесва на хората, а да спасява душите им. А защо хората днес все по-малко вярват в църквата? Отрекоха се от Спасителя си. Хулят църквата му. Роптаят срещу проповедниците му. Но Господ всичко вижда. Затова покайте се. Нека Господ Бог даде живот и здраве на обичния ни патриарх. Така, щото той и да ни радва дълго и да ни води. Дядо Макарий, говори се, че вие сте следващия патриарх. Как може да говорите така при жив патриарх? Кой ще седне на патриаршеският престол, не е съдено да се знае от хората. Не решават хората, а Светия Дух. Светът е потресен от България. в българската църква Свети Стефан в Истанбул. Всички световни агенции изнасят потресаващи факти за разигралата се трагедия. До този момент нито една терористична организация не е поела отговорност за атентата. На този етап българското правителство не е обявило официалната си позиция по случая. Всеки момент от мястото на събитието очакваме включване на наши... Боже Господи! Ако беше футболен матч, българското правителство щеше да се е произнесло поне 5 пъти до сега. Имам чувството, че това е началото на нещо много страшно, Бояна. За България. Като че ли целият свят е откачил. Докъде ли ще стигнем? Мисля си за този руснак. Олигарха на голфа. С този странен кръст на гърдите. Как го каза само? Това е визитната картичка на Русия. Петролът и вярата. Да. Не знам.
но такива като него са ми до болка познати. Когато такъв човек се появи някъде, може да очакваш всичко. Разказвал съм ти, че знакът е бил разделен от рицарите след погрома на ордена и една част от този знак се връща по българските земи. Да, сещам се. А ти си ми разправил как богомилите били едни от първите, които приемат исляма по време на завладяването на полуострова от Османската империя. Точно така. Еретиците намират убежище в ордена на суфитите. Пазителят на парчето се издига така високо в иерархията на администрацията на Сюлейман Великолепния. И така, едно от парчетата на тази реликва намира убежище покрай бреговете на Босфора. Заповядайте, братя. Вашингтон. Музеят на Джордж Вашингтон. Атентатът в Истанбул потвърди вашите опасения. Господи, всичко ли около този знак на българина е окървавено? За съжаление, надеждата за спасение се ражда в кръв. Но имаме една добра новина, господин президент. Открихме едната част от знак. Астрономът Сиби Хол се е погрижил тайната да остане тайна. Неговата дъщеря, Норма. Явно провидение някак е открила нашата част от реликвата в дома им. Не е казала на никого нищо. Но това е само едната част от знак. Колко ли църкви ще взривят, докато успеем да съберем целият символ? Нима Америка отново ще бъде изненадана? Или решихме, че след убийството на Осама Бин Ладен... Нека да ви призная нещо. Напомням ви, че сте под клетва за мълчание. България, София. Леле, мамо, целият интернет прелива от новини за атентата в Истанбул. Гледай. Всяко трето изречение: взривиха българската църква край Босфора, атентати. Ти знаеш ли, че аз това лицето на тероризма го видях още в Лондон само на 16. Атентата в метрото ли? Да, нищо сега, хайде така. И тогава моята фамилия се оплаши. Баща ми каза, застана и каза: ти отиваш в България, там е мирна държава, българите са мирен народ. И на една малка площ живеят всички религии и не си пречат. И аз съм тук. По-добре Балканите да пламнат, отколкото цяла Европа. Кой го беше казал? Какво значение има кой какво е казал, като важното е дали се случва? Свещеният джихад. Армагедон ще започне от Босфора. Ето го нашето място. Казах ви всичко. В капан сме. Около мен има ястреби, които искат война. Има само един изход. Господин президент,
Нашия орден взе решение. Готови сме. Тогава да действаме. Да видим какво ще кажат ястребите. И нека Бог да пази Америка. Страх ме е, мамо. И заради този запис на Осама, който София ни показа, имам някакво странно усещане, че вече сме забъркани в нещо много страшно. Я стига. Ела, седни. Виж. Ето тук имаме кръста и полумесеца. Те са един до друг. Вярно. Сега го забелязвам. Чакай малко. Чакай, дай да отворя по-добро изображение. Да го видим. Ти знаеш какво ще сетих сега? Ти все нещо ще се сетиш. Затова си те харесвам. Принца на изтока. Искаш ли вода? Вода... Не искам вода. Аз ти казах за моя дядо, че е така един от най-добрите изследователи на Корана. И той ме е учил така да вярвам в силата на нашата вяра. Аз пък трябваше сама да се уча на тези неща. Сама? Знаеш ли, че в България повече от 50 години е било забранено да се вярва в Бог? И всичките ни родители били са атеисти. Лошо. Интересно, лошо. Моя дядо... Ела, чакай, че те стана. Моя дядо, знаеш какво ми каза? Че полумесеца изобщо не е някакъв символ, който е само на исляма. Всъщност, не е ли? Не. Той е още от Византия. Всъщност, ти знаеш ли каква чест е на тая звезда? Не. Не знаеш, в твоя чест. Ей. Дева Мария. В нейна чест. Константинопол казваш. Да. Днешния Истанбул. Да. Омар, защо според теб фундаменталистите са решили, че Армагедон започва от Босфора? Ами, не знам аз защо, в смисъл. Не знам. Айде да тръгнем, защото София ще откачи, че ни няма там в тая лаборатория. Дай ръка. Бог понася злото. Господин президент, господа, доклада за атентата в Истанбул. Няма загинали американски граждани. Слава Богу. Остава да разберем дали няма замесени американски граждани в касапницата на Босфора. Не ви разбрах, господин президент. В света винаги става много страшно, когато шефът на ЦРУ не е разбрал какво точно е казал президента на Америка. Ние ще ви помогнем, господин Гейтс. Знаем, че ни харесвате. Но ще ви помогнем. Не на вас, на Америка. Марвин, орденът поема операцията Знака на българина, включително и нейното финансиране. Конгресът ще ме разкъса, като разбере, че давам парите на данъкоплатеца за една легенда. Господин президент. Върховният вестоносец Том Ланкастър ще ръководи операцията. Кой е вашият човек на Балканите, господин Гейтс? Дейвис. Франк Дейвис. Спецагент по религиозен тероризъм. Прекрасно.
Разпоредете се да ме потърси на този адрес в Женева. След 2 дни. Господин президент. Здравей, Франк. Франк Дейвис. Так му се прибирам към София. Бяхме с една приятелка да поиграем малко голф. Ти играеш ли? Разбира се, че знам какво е станало в Истанбул. Това е много страшно, Франк. Не, нямам нищо против. Още тази вечер. Да, ще мога. Добре, ще те чакам в 8. Пред входа на Националната библиотека. Довиждане, Франк. Франк Дейвис. Франк Дейвис. Нова звезда на небосклона, а? Нищо още не се е случило. Давай да се прибираме, защото се сетих за нещо много важно. Искам да проверя дали е вярно. Какво се сети? Този. Олигарха. Тези дни четох някъде, че неговата компания Нефтарос е обявила загуба за $500 милиона. Че какво са $500 милиона за един руски олигарх? Толкова колкото са 50 милиона за една българска банкерка. $50 милиона. Точно толкова, колкото ми дължи българският премиер. Този, който не се научи да си урежда вересиите на време. София. Сараите на философа. Софизъм. Мистично течение, появило се през 8 век. Проповядва смирение и аскетизъм, приближаване чрез мистична любов към познанието за Бога и сливане с Него. Противоположно на законосъобразното поведение, то набляга на вътрешната религия. Чакай. Ти да не би да искаш да ми кажеш, че... Нищо не казвам. А? Нищо не казвам. Спомни си от записа, Осама казва, ще отнемем символа на неверниците. Армагедон започва от Босфора. Разбрахте. Приемаш взривяването на българската църква вчера като послание.
Да ви откарам? Специален агент Дейвис. Франк Дейвис. Българите още не сме забравили пътя до Националната библиотека. Агенция за национална сигурност на България. Здрасти. Помогни ми. Ох, Славяне, защо ни викат нас сега тук? Успокой се, спокойно всичко ще бъде наред. И как може на нас точно да ни се случи такова нещо? Господ е милостив към тези, които вярват в Него. Кажи какво се говори за патриарха, жив ли е? Слава Богу, макар че докторите не са много обнадеждени. Лошо. Много лошо. Сега никой вече не знае какво ще се случи с църквата. Виж какво, аз изобщо не разбирам от църковни дела. За мен е важно ти да се оправиш. Може ли да те помоля за една услуга? Остави ни. Добре дошъл в България, Франк. До Националната библиотека, казвате. Поздравявам ви. Както се казва в една ваша поговорка, с нашите камъни по нашата глава. Имате ли разрешение да ме подслушвате? Да ви послушваме. Глупости. В света вече няма тайни, Франк. Тайни имаше, когато се борехме за идеали. Сега всичко е бизнес. Просто бизнес. Генерал Георгиев, известен в шпионските среди с прозвището артиста. Защо с прозвището? Аз все пак съм завършил Българската театрална академия. О, извинете, не знаех. Айде сега. В един цирк работим и да не си знаем номерата. Няма много време, Франк. Доста неща се струпаха на главата ми. Първо убийството на свещеника в Земенския манастир. После атентата в Българската църква в Истанбул. И като капак на всичкото отгоре, разхождащия се из София специален агент, полковник Франк Дейвис. Най-добрият специалист по религиозен тероризъм на ЦРУ. Понякога имам чувството, че съм получил роля в американски телевизионен сериал. Вашингтон. Върховният съвет на масоните. Цяла Америка е на колене сам. Сами се оплетохме в амбициите си да контролираме света. Така е. Кризата дойде по-рано, отколкото я очаквахме. Не успяхме да предвидим, че произведохме едно поколение от франкенщайновци.
Но, знаеш ли, най-голямата вина носи... Знам. Най-голямата вина носи орденът. Допуснахме братството да се превърне в маша в ръцете на политиците. Да, прав си. Престанахме да се интересуваме от какви хора се пръкват политици. Събирането на знака е първата ни задача, Том. В този символ великият архитект на Вселената е кодирал балансът между мъдростта и богатството. Да, така е. Само, че как да проникнем в поземията на Ватикана, да стигнем до онази част? Так му се бяхме разбрали. Спокойни. Йоан Павел. Да. Днешният папа не е особено благосклонен към нас. Имам усещането, че иска да върне църквата в средновековието. Мисля, че ще успеем. Имаме съюзник там. Кой? Академията на просветлените. Ама те... Сам. За всичко съм се погрижил. Първо заминавам за Женева. Да подготвя финансите. После в Рим. След това тръгвам за България. Не знам кога ще се върна сам. Ватикана. Пронизан от стрелите на съмнението. Мисля, че се разбрахме, Франк. Ако сме партньори, да бъдем партньори до край. В друга пиеса няма да участвам. И знаеш ли защо? Половината си живот работих за руснаците. Сега за всяко нещо се съобразявам с вас. Американците. Sorry, Франк. I'm sorry. Мисля, че дойде време да поработи и за България. Вие идвате и си отивате, Франк. Гоните си интересите. Аз. А ние... Освен България нямаме нищо друго. Опитвам се да ви разбера, генерале. Не съм сигурен, Франк. Не съм сигурен, че ще може да ни разбереш. Хайде, тръгвай. Да не закъсне за срещата. И внимавай. София има големи разочарования от вас, американците. Кога заминаваш за Европа? Тази нощ. Взимаш и нашата част от знака, нали? Налага се. Въпреки, че се колебае дали първо да не го оставя в Женева, на трезора.
Защото в България положението е доста опасно. Първо трябва да проверя обстановката там. Ти най-добре си знаеш, Том. Справял си се къде ли не, с какви ли не задачи по целия свят. Братко Том, днес непрекъснато имам усещането, че искаш нещо да ми кажеш. Аз имам една молба. Кажи, Том. Не знам как да ти го кажа сам. Близо 30 години сме заедно и за първи път казваш, че имаш молба. Искам позволението ти да наруша правилата на ордена. Как така искаш да нарушиш правилата на ордена? Добре ли чух, Том? Ти искаш... Искам одобрението ти да взема със себе си Норма. Да, Норма Сибихол. Искам да я заведа в Земен и да й разкажа някои неща за баща й. Длъжни сме сам. Все пак нека не забравяме, че на нея дължим откриването на нашата част от знака на българин. Това, което искаш да направиш, Том, не е нарушаване на правилата на ордена. Напротив, в духа на нашата традиция е да се погрижим за децата на нашите напуснали ни братя. Благодаря ти, сам. Аз ще тръгвам. И държим връзка по обичайния начин. Успех, Том. Да. Мисля, че можеш да свършиш още една работа в България. Нали не си забравял, че това е копие? Време е да си върнем оригинала. Въобще време е ордена да си върне всичко, което му принадлежи. Да, разбира се, но в какъв смисъл? Потвърдено е, че оригиналът е в България. Някаква фамозна дама, която дълго време се е мотала тук, в Америка. Намери я, Том. Отговаряте за наблюдението ни над тайните общества. Сиретиците строци. Разочарован съм.
Еретичката ви отдалечава от църквата. Il simbolo булгаро. Това е истинското му предназначение. Искаш или не искаш? Сторих грях. Нещо, което може да ни раздели. Знакът на българина. Припознаването на лицата и събитията е плод на асоциативното възприятие на обективната действителност от въображението й. Бях рицар на кръста. Повярвах на папата и тръгнах на изток, за да удавя Йерусалим в кръв. Пергаментът ми посочи къде е знакът. Разбрах, че Бог се крие в безкрайността, не е вседържател и знакът ме поведе през вековете, а аз трябваше да го пазя. Името ми е Жофруа и вече съм тук.